Ами за ДРКП хора, днес ще ви покажа едно нещо, което може би не знаете за Майнкрафт. Гледал съм клипове и така за неща, които може би не знаете за Майнкрафт, но това нещо го нямаше. Не знам дали го знаете изобщо. Окей. Нека се взема дърво. Нека се взема един меч. Сега може няколко дървета. Сега се пусна на геймът. Вижте, забележете, че дърво с ръка. Вижте, пак ще ви покажа. Вижте колко бавно го чупя. Но ако чупя дърво с меч, има разлика. Горе-долу как чупите с дърво на древно дърво. Ето, така. Пак да покажа. Стена така го чупя. Аз не чупя как го чупя. Ще направим школи. 1, 2, 3, 4. За 4 склониш с ръка. 1, 2, 3. А за 3 секунди сни. Това ще бъде за едно нещо, което може би не знаете за Майнкрафт, няма да повечето от вас не са осъзнавали. И